Офроуд България беше отличен за проявен граждански дълг и инициативност за участието на доброволци от форума в спасителните операции в Николаево и селата Бисер и Ямна на церемонията Пожарникар на годината. Призът беше връчен от директора на дирекция Пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов. Тези хора, които виждате тук, са представители на един огромен форум и взимат наградата в качеството си на представители, защото хората, които участваха в акциите на форума, са стотици, ако не и хиляди. Участвали сме в много акции и това, което сме се водили е, че доброто е заразно и нашия пример би бил последван от повече хора, за да стане света едно малко по-добро място за живеене. Много благодарим на господин Николов, на службата Пожарна безопасност и защита на населението, че оцени този огромен ресурс, който има гражданското общество. Защото колкото и да е добре работеща една структура, нейният ресурс е ограничен, а ние сме целият народ, който можем да си помагаме.